Седни до мен. Добре. Още не. О, простете. Деца мои, да благодарим за изобилната трапеза. Да благодарим и на този храбър младеж, когото честваме тази вечер. Моля ви, по-добре не дейте. Не съм извършил нищо достойно. Първо помогна на Сепфора да избяга от Египет, после защити моите момичета от разбойници. Това нищо ли е? Очевидно не знаеш кое е достойно за честване. Самотна нишка в красив гоблен не изгубва своя цвят, щом здраво тя се вплита от нечия изкусна длан. И дърво самотно на билото на висока планина не може без опора да остане на върха. И как ще откриеш всички ценни неща в този кръговрат? Ти не би могъл да се справиш сам. Виж своя живот с небесни очи. Остави ме. Не умея. Какво те ползва да си богат в пустиня без вода и за странника под слон в дъжда е по-желан от цял палат. Даже всичко да изгубиш ти, запази надеждата и в този миг ще видиш как се ражда нов живот. И как ще измениш колко струва човек, богатство или власт, и дали е бил силен или слаб. Това ще решиш, поискаш ли ти да видиш света с небесни очи. И даже малко да имаме днес, пак добре дошъл бъди. Дори да нямаш нищо, можеш много да дадеш. Не знаеш дали ще дойде ден да имаш този шанс. Ела с нас и се радвай днес. Танцувай с мен. Не, Пропускай този танц. Не пропускай този танц.